Не се разочивай, народе! Представлението продължава! Ей, деца! Още има! Още има! Пред вас ще се появи сега Василиса Премъдра! Тя знае най-хубавите приказки и най-тъжните! Нека ви разкаже сега за славния княз Григон! За прекрасната княгиня Небет! И за прочутия цар Салтан! Три девици у дома прели в късната тама. Ако бих била царица, нагостила бих с обяд целият дворянски свят. Ако бих била царица, бих могла да изтека плат света да облека. Ако бих била царица, аз на цара милий драг бих родила син юнак. Рекла само и в тамата леко скръцнала вратата. Влязал там самият цар, на страната господар. Здрасти, хубава девице! Хайде ми стани царица и унак ми ти роди, щом септември захлади. А пък вие, гълъбици, двете с вашата сестрица, от дома си подреден, хайде тръгвайте след мен. Първата ще е готвачка, втората ще е такачка. Трите с царя хубавец влезли в чудния дворец. И преди да се стъмнило, се извършило венчило. А готвачката бесняла, с плач такачката лутяла. И била тогас война. Цар Салтан с врага воювал, яхнал коня, се сбогувал. Докато се биел люто надалеч в поле прочуто, срок дошъл да има син. Той родил се цял аршин. На честития баща с конник пратили веста. А сестрите в палата сбабариха злата сватя. Хайде, конника да спрем, друг да пратим с такова хитро съчинено слово. От царицата добра нямаш син ни дъщеря. Нито жаба, ни мишленце, а не чувало зверенце. Чул от конника веста слисания цар баща. След гнева си се смилил и в двореца наредил да се чака възвръщение и законното решение. Конникът с грамота се завърнал сутринта. Конникът ви бързо спрете и с вино напоете. Чантата му откраднете. Друга заповед му дайте. Тази заповед предайте. Заповядва строго царя на придворните боляри! В миг царицата с плода да захвърлят в дъм вода! В синя вис блестят звездите, в морска шир бучат вълните. Облак по небе лети, бъчва по море към ти. Вътре тъжната царица сълзи лей като вдовица, а синът расте, расте, не с дни, а с часове. Вълна моя, ти вълна, ти която в тишина плискаш, дето си желаеш, с морските скали играеш. Потопяваш брегове, носиш лодки, ветрове, не погубвай ни, послушай! Изхвърли ни ти на суша. Чула вълната вълна,
Върху бряг в светлина бъчвата изнесла леко и отлитнала далеко. Понапънал се Гвидон и ето, кът прозорец към небето, судър дъното пробил. Диша ли сега на воля, гледат хълм, морето долу, а на хълма извисен люшка клони дъб зелен. От дъба откършил прът и на лък го свил синът и потеглил през долина той на лов в морето сино. Един лебед там снове, а зъл хищни го кълве, бърза сгибал там облиска, дави го, скрила го плиска. Но ловецът млад и мил с един изстрел го спасил. Ти си, княже, мой спасител, мой юначен избавител. Аз ще ти благодаря и с добро ще те даря. Ти спаси не лебед птица, а с живот дари девица. И не ястреб стрел на ти, а магьосник усмърти. Гледай, майко, град голям, чуден град, стени зъбчати, зад стените ред палати, черкви приказни отвъд, златни куполи блестят. Сине мой, изглежда май с нас си лебедът играй. В своята столица зорница, в сговор с майката царица, седнал той на княжи трон с ново име – княз Гвидон. Вятър над море лудува, гони корабче да плува, то вълна подир вълна, порис вдигнати платна. А моряци удивени, на палубата стълпени. Вижте острова познат и наяве чуден свят. Град с кубета златоглави, пристан с каменна застава. Слизайте, гости, по моста! Кани ви Гвидон на гости! Към кои страни пътувате? И с какво в света търгувате? Ние обходихме цял свят и търгувахме сред бури с чудни кожи от самури. Час настана да вървим все на изток да държим. Покрай острова Буяна, царството на цар Салтана. Господа, на добър час, през морета, океани, навестете цар Салтана и сторете му поклон. О, здравей, мой княз прекрасен! Днес защо стоиш безгласен, смръщен като ден мъглив? Лебед чуден и красив, скръп печал ме днес изгаря. Там баща си в близък час бих желал да видя аз. Искаш ли да те отправя с кораба по тез вълни? На комар се превърни! И докато се обърнал, в миг се на комар превърнал. Зажужукал, полетял, стигнал кораба и спрял край моряшката дружина, скрил се в малка цепнатина. Вятър весело шепти, вълно корабът лети покрай острова Буяна към брега на цар Салтана. Слизайте, гости, по моста! Кани ви Салтан на гости! С тях в разкошния дворец влиза нашият храбрец. Гледа целият в позлата, цар Салтан седи в палата, на престола украсен, в тъжни мисли потопен. А сестрите пременени сбабариха на такмена, все до трона му седят и в очите го следят. Как сте, мои господа? Дълго ли сте по вода? Зло добро ли преживяхте? Чудеса какви видяхте? Стръмен остров пуст и див, ей стърчеше мълчалив,
А на острова сега нов град има на брега. С дворци и черкви златни, и градини необятни. Там владее княз Гвидон. Той изпраща ти поклон. Ако е живот и здраве, острова ще посетя. Княз Гвидон ще навестя. Град в морето да стърчи! О, знай, шуми елха в гората. Катеричка по телхата чудни песнички реди. Гризе орехи, седи. Но не прости чепати, а щерупчици от злато, сячици от изумруд. Той е чуден кът не чуд. Цар Салтан се удивлява, а комарът се вбесява и в окото стънък мой жилнал злата леля той. Ох, боли! Комара дръж! Ах, мушица ти проклета! Ще ти щупим ли крилете? Той изпълнил своя дял, през морето полетял. О, здравей, мой княз прекрасен! Днес защо си пак нещастен? Имало елха в гората. Катеричка по тълхата, чудни песнички реди. Гризе орехи, седи. Но не прости и чепати, а с черупчици от злато. Стига си тъжил, мой княз. Чудото познавам аз. Зарад вярната ни дружба, с радост ще ти бъда в служба. Виж, в градината широка, ето на елха висока, катеричка, красота, златен орех гризе тя. Бисърчета вади, хрупка, сбира златните черупки. Ех, на лебеда сърцето, с радост да дари небето. Вятър по море лудува, гони корабче да плува. Слизайте, гости, по моста! Кани ви Гвидон на гости! Към кои страни пътувате? И с какво сега търгувате? Ние търгувахме богато с жребци от Дон за злато. Да вървим на стана час, дълъг път лежи пред нас. Покрай острова Бояна, в царството на цар Салтана. Господа, на добър час, през морета, океани, навестете цар Салтана и кажете, цар Гвидон с обич праща му поклон. И докато се обърнал, князът се в муха превърнал. Стигнал кораба и спрял, в пукнатината се сврял. Как сте, мили господа, дълго ли сте по вода, зло добро ли преживяхте, чудеса какви видяхте? Нищо лошо зад морето, чудо има под небето. Там елха се зеленей и кристален дом светлей, дом на катеричка жива и каква е закачлива. Пе песнички цял ден. Гризе орехи весь ден, но не прости чапати, а с черупчици от злато. Там са хората богати, няма хижи, а палати. Там владее княз Гвидон, той изпраща ти поклон. Острова ще посетя, княз Гвидон ще навестя. Той ни не очудва нас. Друго чудо знае аз. Закипи морето диво и надигне се е бурливо. Шумно се разсипе в мрака. 33 юнака цели в брони слизат там. Всички хубави и смели, едри, млади, обгорели, юначините отбор с главатаря Черномор.
Цар Салтан се удивява, княз Гвидон се разгневява и на левия гледец кацнал нашият храбрец. Догони го! Аз ще й дръж! Ах, почакайте, проклето! През прозорец неусетно князът тихо се проврял, над морето полетял. Не тъжи, мой мили княз, чудото познавам аз. Храбреците във водата всички са ми родни братя. Не тъгувай, а тръгни, гости братя посрещни. Лебедът при теб в палата със заръкани изпрати. Твоя славен град дърбим, нощ на стражата стоим. С тебе ще сме постоянно, ще излизаме тук ранно от гучащите вълни върху твоите стени. Здравей, мой княз прекрасен! За какво си пак нещастна, смръщен като ден мъгли? Чуй, о лебед, мой красив! Скръп печал ме пак изгаря. Хора женят се у нас, а не женен ховя аз. На коя се княже спираш и я за жена избираш? Казват, имало в света днес църкиня, красота. Денем слънце затъмнява. Нощем всичко озарява. Да, в света живей, девица, ала не е ръкавица от ръка да я свалиш, след като я подържиш. Щом се тя при теб вести, да не се разкаеш ти. Всичко аз съм преценил и съм истински решил. Та дори готов съм страстно за църкинята прекрасна да отида тия дни пеш зад 300 планини. Но защо така далеко? Той иначе е доста леко. Тя е близко в тоя час. Знай, църкинята съм аз. Плеснал лебедът с крилата, литнал волно над водата, тръснал мокра перушина и превърнал се в църкиня. В кадрите и месец грей, начело звезда светлей. Князът нежно я прегръща, към двореца се завръща, да зарадва сред покой милата си майка той. Вятър весело шепти, волно корабът лети покрай острова Бояна в царството на цар Салтана. Как сте мили, господа! Дълго ли сте по вода? Зло добро ли преживяхте? Чудеса какви видяхте? Нищо лошо зад морето. Има чудо под небето. Остров стръмен и богат, а на него чуден град. Там елха се зеленей и кристален дом светлей, дом на катеричка жива и каква е закачлива. Пее песнички цял ден, гризе орехи весь ден, но не прости и чепати, а с черупчици от злато. Зърнахме и друго чудо. Закипи морето лудо и облей скалата яка. 33 юнака, всички хубави и смели, едри, млади, обгорели, юначините отбор с главатаря Черномор. Князът има си жена, дивна като светлина. Денем слънце затъмнява, нощем всичко озарява. Все изпращат ти поклон и опрекват те, Гвидон. Гост да ни е обещала, а пак все не се вестява. Царят тук ли изтърпял? Заповед за път издал.
а сестрите в палата рекли с хитрата си сватя, да не види царят жив низга острова красив. Цар Салтан се не предава и за миг ги усмирява. Цар ли съм или дете? Плахо са мълчали те. Не спотеглем! С крак той тропнал и вратата шумно хлопнал. Флотът към брега приижда, князът през тръбата вижда. Царят в кораба богат гледа приказния град. С него са сестрите лихи, с него и бабариха. Те се чудят до една на незнайната страна. В миг топове загърмели и камбани проехтели, стигнал до брега Гвидон. Срещнал татко си с поклон. С царя към града вървял, нито дума не мълвял. Познал жена си, буйна радост го понася. Изведнъж дъхът му спрял. Царят в сълзи се облял. Той прегърнал си жената и синчето и снахата. Седнали те най-подир и започнал весел пир. А сестрите в палата с бабариха злата сватя го ударили на бек, ала ги довели пак. Всичко сторено признали. Каяли се и ридали. Царят, весел този път, пуснал ги да си вървят. През деня голяли пили, после в сън се потопили. С пиво, мед и аз голях, но едвам мустак допрях. Върши нашето представление!